чето води другите кученичо. Защо момиче джавци списи? Защо бе Буся? Зари. Зарицка. Защо на тяло? Гузи мама. Чакай мама да стая тянтите да се виси до мама. Вези колко си ми мама. Вези колко си ми се сатинка. Сатинка. Жочо, кой си има ново кръче? Кой вече си има ново кръче? Зари? Зарицо? Зарицо? Как си мамче? Как си ми се санчо? Кипи тянчо малък. Макля ми санчо тя. Зари? Зарицка. На момче си го си на мама. Мама ще го дей. Сега при мама ми си. И на мама не го иска. И на мама не ти. Мама не ти слайд купи ми тя. Разгореното ми бери. Защо мама му се разгони? Защо мача ти се разгони? Ага. Зарони. Да мама дей го си. Да мама дей го си. Сарка. Кого мама мокри ми бутусите? Сара. Заро, Заричо, миската ми тя, маката ми миска сладка, пипито на мамото. Гускана, гусканка, как е мама кръченцето? Как е новото кръченце, бебе? Много хача. Сарка, Зари, какво мамите? Какво пишанце? Какво ги занци? Хубав мама тук. Хубаво ли е тук? Сърни. Кого му? Кого писани? Никога куска тя. Малката ми куска сладка. Малката ми сладка кусконка. Бебе ми си чумпито. Не мога да видя новото каченце. Как е мама новото каченце? Ади. Не мога да видя. Мама да ли види. Ох, на мама слънцата тя. На мама малката. Мама, малката ми тинка. Гусенката ми тя. Моменото бебе. Сара? Защо тявче си мама? Не бой се писи, защо мама се тряска? Тук къде мама да гуси лапичка? Дай лапичка на мама. Браво, мамче. Браво, бебе. Сарачка. Мисенката ми тя. Малкото ми бебе не ти. Малкото ми сладко бебе. Имам малки, малки. Малки лапки. Защо ме будаш така? Сърдита ли си му? Сърдита ли не си му? Е, не така. Така не. Така не се прави. Защо рамжончиш? Грампи-дампи. Грампи-дампи. Ти грампи-дампи ли си му? Грампи-дампи. Грампи-дампи на мама. Мами на грампи-дампи. Заро. Сара. Сарачка. Си се гуси, мама. Си се гуси, мамети. Си гуси, мисланчо. Дай на мама една глава. Зари, Сарка, дай на мама усмивка. Дай на мама. Да, ми се усмихни, ми се. Усмихни, ми се хубаво, ми се усмихни. Усмихни, ми се мечо.
Не тёп малък. На мама слънце. Малкото ми слънчите. Малкото ми косанка. Малкото ми пилче. Ели, не мама да види катенчето. Как имам новото катенче? Ози ми слънце. Така ми не пишу, то си има още едно катенче. Две катенче ти си има, сега съм две таки. Добълка. Ти си моето кранишие. Да? Сари. Кум. Колко ме имаш? Кускак. И кускак. Кум, дочи, там кученче. Кум, друго кученче. Ти не дай да ръмжиш. Не, така. Сара. Давам да видим новото кръченце, момиче. Бе, момиче. Саре. Саре. Давам да видим кръченце. Ти си долу, лека. Ай, мама, ела. Ела, сте мама. Сара. Сара. Мама, тук сте. Ела. Браво. Браво, бебе. Браво. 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 Игрузя. Игрузя ги звися на мама. Игрузя ги звися на мама. Сари, ще облетеш, мамо, градчентата. Чакай. Чакай, сари, ела не съм. Ела, ела, ела. Ела не съм. Сари, мамо, облете градчентата. Браво, мамо. Браво, мамо. Браво, мамо. Браво. Браво, пичо. Иди, чеки. Опусай, гръца. Опусай, гръца. Опусай, гръца.
Не помогали маму? У нас здесь славянские котеницы. Славянские хвостики. Назирайте раз. Назирайте раз. Зерно. Мы с мамой когда ходим? Мы с мамой.